Омбудсманът на община Стара Загора ни гостува във втората част на предаването в понеделник. Добър ден! Добър ден! Сега започваме разговора първо с нещата, които са зад гърба ви, вече свършени, тези, които ще анонсираме и тези, които предстоят към края на разговора. Да. Затова най-напред предлагам да започнем с поредно гостуване на омбудсмана на Републиката Майя Манолова в Стара Загора и новините, които произтекоха от него. По-скоро първият ми интерес е това, което остана малко извън медийното отразяване, факта колко човека потърсиха нейната помощ и за какви точно въпроси. Миналата седмица в четвъртък госпожа Манолова, националния омбудсман, заедно с екипа си беше тук и причината за това беше тематична приемна. Тя беше изключително в една тема, поради зачастилите много от старозагорски граждани жалби при нея постъпили по повод бързи кредити, фирми с бързи кредити, неправомерни клаузи, колекторските фирми. Частни съдебни изпълнители. Да, също. Това са нещата, които разглежда тя. И по този повод беше в Стара Загора. Същия ден се изслушаха 12 човека, 12 жалбоподателя. Ситуацията там е тежка като материя, защото... Какви казуси всъщност ми, примерно, ще ви дам един казус на жена, която е изтеглила от бързи кредити, от фирми за бързи кредити 5000 лева преди 6 години и половина, които съответно са натрупани до задължение от 11 000. В момента е на изпълнително дело за опис на вещи. Лошото е, че е в пенсионна възраст, тя е пред извеждане от къщата си. Т.е. тя е със реална да загуби къщата си? Абсолютно. И всички тези жалби, които са, нали, те са в принцип... И в нейния случай, ако говорим за конкретен случай, в нейния случай, има ли механизъм, по който омбудсман да се намеси, да промени ситуацията? Имаше намеса вече от тук нататък, като ми чакаме по принцип. Като евентуално, то е малко и на пожелателен принцип. Евентуално за отстъпки и така нататък, но докато законодателството позволява такъв... Да, това ще да кажа. Къде е проблема? Проблемът е в законодателството ли? Да, дават се прекалено много правомощия на банките и на фирмите за бързи кредити. Като тук вече самата идея и самата борба на госпожа Манолова е законодателна промяна в тази посока, която да облекчава гражданите и да облекчава абсолютно всички клаузи по тези кредити. За което е необходимо законодателно мнозинство. Задължително, да. Законодателна намеса. Има ли да такава нагласа? Внесено е. Тази седмица се надявам и аз също го следя с интерес, защото в крайна сметка всичко, което е да се живее по-лесно и за нашите граждани, нали? И за нас самите. И всичко, което нарушава права. И, разбира се. И в случая... Разбира се. Другата тема, заради която също беше повдигната на приемната, независимо, че беше тематична, тя вие отразихте, това е, че има постъпени оплаквания много от държавна болница, да, от пациенти. Независимо, че бяхте ограничили броя на... Да, но в смисъла на условия, на условия в болницата. Не говорим за друго, единствено в тази посока. Това просто за условия или за отношения на условия, пациенти? Условия. Условия, да. За лоши битови условия в болницата, което това е си известно и всяко. Крайна сметка, тук вече също е държавна институция. Ние непрекъснато институция говорим за това. Абсолютно и в и държавата социалните мрежи. Да. Това се пускат снимки само на ситуацията. Да, нали? Да. За това говорим. Точно, точно. Пациенти точно дойдоха при Майя Манолова. Точно така. От определено отделение или клиника се оплакаха? Не, не. Оплакванията бяха от престоя в болницата на пациенти. Отношението, лекарите си вършат работата, абсолютно всичко не ги вършат в условия, които са, те са извън всякакъв, това, което видяхме по снимки. Снимки ли ви показах? Да, не би трябвало да е така. И всеки от нас го знае. Какво може да направите? Това, което тя пое като ангажимент, понеже болницата знаете, че е държавна, за пореден път се слага този проблем на масата, това, което пое като ангажимент е в началото на април, между 1 и 10 април, даже на място беше оговорена тази среща с заместник министър на здравеопазването да направят една среща с ръководството на болницата с идеята какво може да бъде подобрено, как може да бъде да се мърда в посока напред. Да, тема, която е изключително сериозна. Не абсолютно, знам, на ниво заместник министър дали въобще ще се постигне. Абсолютно, но въпреки всичко промяна. Али, в крайна сметка при положение, че има жалбоподатели, трябва задължително да бъде обърнато внимание за какво става дума.
Другата тема, която ми се искаше да дадете малко повече обяснение, беше свързана с срещата на, на всички общински, на общински да, омбудсмани, да. На вашите колеги в Стара Загора, вие бяхте домакин. Какво означава, освен, разбира се, чисто имиджова среща? Тук не говорим за имиджова среща. Значи, това са работни срещи, които се провеждат два пъти в годината. За това? Ние сме национална мрежа, която от всички действащи омбудсмани към момента, което е столична, Пловдив, Бургас, Шумен, колегите Пазарджик. Тук хубавото е, сега бях аз домакин, хубавото е, че се събрахме в пълен състав. На тези работни срещи принципът е такъв, че всеки от нас представя казуси, които като принципни казуси, които разглежда в общината, защото във всяка община са различни. По-различни нещата. Примерно в Бургас масово жалбите са за незаконни постройки. Нали, това е колегата, което изключително много се занимава с това. А в Шумен колегата се занимаваше с ВИК, изключително много пък заради... Там имат много сериозно повишаване на цената на водата с ВИК асоциациите. И сега, примерно, както са, те са сходни... Много, а в Стара Загора изключително много се занимавате с... Ами тук не, тук сме в различни посоки, тук сме примерно балансирано, мога да кажа, както е столична община. Нали, няма определен не, не, тук както е инфраструктурни проекти, така местни данъци и такси, така етажна собственост, така смето извозване, обществен транспорт, нали, така мога да кажа, че при нас е в общини доста балансирано. Не мога да... Не, в Стара Загора определено нямаме една посока, в която само да жалят. Всички възможни, да кажа. Въпросът е, че проблеми като има, те знаят, че могат да се обърнат, нали, по различни проблеми и в крайна сметка пък тук идва извадката къде свети, нали, къде трябва да има изправяне на общински грешки, администрация и така нататък. Какво? Но в тази среща, да, която беше, специално се разгледа случая как се намесват общините и как като администриране на актове, примерно при сгради, които са в изключително лошо състояние, собствениците или ги няма, или са почужбени. Актуална е тема. Да, изключително актуална, защото те стават опасни. Това са сгради, които стават опасни. И кога и как общината може да бъде един вид коректива на това с административен акт или... Да, какво може общината да направи? И как пък в същия момент да няма свръхправомощия, защото в крайна сметка това са частни имоти. Така е. Да. Добре, сега няма ли така или иначе съществуваща закона за нормативна уредба, да, която така или иначе предвижда санкции за има, това? Разбира се, проблема при нас е в България, това е огромен проблем по всички общини, че не навсякъде имаме домоуправители, заради това оттам идват и проблемите. Няма го организираното домоуправител и целият ред, който е по закона за етажната собственост. Добре, това става въпрос за етажна собственост, когато имаме, да речем, изоставени къщи. Точно това е, че, нали, общината тогава да се намесва с предизвестия, с издирване на въпросите собственици. Нямаме собственици, къщите се рушат. Да има актове, които да могат... Тук ли падат? Някои пъти опасни сгради има това, такива което изоставени. Това, което се настоява, е да има някакъв вид актове и така нататък, което да принуди собствениците да имат интерес към тези. И какво може да е това? Това е нормативни уредби. Нормативни уредби, да. По принцип го има. Да, в наредбите. В общинските наредби става дума. Така че въпросът е да се прилагат, нали, да се прилагат, за да може въпрос да на няма контрол такива. Ли или въпрос на промяна? Въпрос на контрол. Въпрос на контрол. Въпрос на контрол. Добре. Ще имате приемен ден сега в четвъртък? В четвъртък сега, да, на 21 март, предстои съвместна приемна, която вие знаете, че когато имаме сигнали от близките села, ние сме община с много села и когато имаме сигнали, когато хората не могат да дойдат, съответно аз отивам там задължително, което пък хубавото е, че го правим съвместно с председателя на общински съвет, както и с секретаря на община Стара Загора, защото на тези приемни, поставяйки въпросите хората, които и навременно известени, че ще има такава приемна, те идват, поставят си въпроси, които много оперативно се решават, защото много от тях зависят, примерно, от секретаря на общината, към мен, които са жалбите, към председателя на общински съвет. И стават бързи и оперативни в рамките на 2-3 седмици да се решат и преценят. Старозагорски минерални бани и Кирилово са сега. Кирилово е от 10 до 11. В кметството на Кирилово и Старозагорски минерални бани са от 11 до 12.30 е обявена приемната. Там сигналите бяха за обществен транспорт, за инфраструктура, пак за пътища и нека да отида да чуем, да видим. Това са предварителните. Това са предварителните сигнали, които да, говорим, да, за транспорта между общинския център и между Кирилово и Старозагорски бани. Точно така.
Сега предстои един благотворителен концерт, да, който ни предстои. Се иска да анонсираме. На този благотворителен концерт аз ще се проведе под мой патронаж, защото е на една тук важното на този благотворителен концерт са три неща. Първото е, че е по идея на младия омбудсман, Обществения съвет към младия омбудсман, както и на Младежки общински съвет. Това е тяхна съвместна проява, е съвместна инициатива. А големия подвиг, така да го нарека за мен, е, че в крайна сметка това са 9 училища във възраст. Виждаме плаката да. За тази проява. Да, това е в така горна възраст. 9 училища Девет участват. 9 училища участват с огромно желание и подвига е в обединението. За да станат зад една правилна кауза. Каузата те си я прегърнаха, вие знаете, тя е вече... Нека да кажем. Да. Смисъл, така, всички правиме нещо възможно, за да се помогне. Това е един млад мъж, баща, Теодор, който има рядко заболяване на костния мозък. И му, доколкото разбирам, му трябват неограничени средства, за да бъдат поддържано това лечение и въобще, за да бъде по-добре. Радвам се на децата, че успяват да застават зад подобни каузи и успяват да си ги отстояват. Което на 5 март проведохме пък такава с тях, отново по тяхна инициатива на моите омбудсмани, една междуучилищна викторина, която пак обедини 8 училища. Пак дойде от тях, да. Омбудсманите, аз съм човека, който помагам и ги подкрепям, разбира се, за такива неща, защото за мен аз винаги съм твърдяла, че е много важно младите хора да бъдат привличани в обществени каузи, в обществения живот. Дадем малко подробности за този концерт. Всъщност пари ще се събират чрез билети, така единствено ли? И само благотворително. Да, билетите са, ги продават между училищата. Има пръснати в момента информация как е. Педагогически съветници, Младежки общински съвет, младите омбудсмани. 10 лева са за възрастни, 5 лева са за учащи. Така че въпросът е да напълним залата, защото... Къде ще бъде концерт? На сцената на операта. Ами залата е голяма. Залата така, е голяма, да. Добре казахте, да, че в училищата се прави организацията, но ако възрастни хора искат да присъстват... Нека да ми звъннат и на мен, аз веднага ще ги насочат къде да си купят билети. Да се свържат с мен. Телефонът е 0885-901-264. Така че не мога да ги изпратя къде има билети в момента. Защото... Каква сума е необходима? Доколкото разбирам, сумата е много голяма, която е необходима, но това са ежемесечни разходи за поддръжка и за изследвания, които са непосилни. Те са... Да. Поредната тъжна история за това как децата трябва да... Вижте... Да участват в... Факта... Няма нищо лошо при положение, че не зависи човешки живот от тази работа. Точно така и факта е, че в крайна сметка на мен ми прави много приятно впечатление това, в смисъл гордея се с това, че тези деца прегръщат много, много често каузата и те правят всичко възможно. Те, освен всички учени изпити и така нататък, те ходят на репетиции, подготвят се, както беше и за викторината. Всичко, което е общо градско и общо значимо, аз във всички случаи би го подкрепила. А тук много се надявам човек да е по-добре. Да. И много се надявам и хората, от които зависи едно по-глобално решение да погледнат децата. И пак казвам за ролята на държавата в точно така, лечението и осигуряването на човешки живот на гражданите. Затова казвам, България, това е другата живееме, тема. Факт е, че живееме тежко. Това е ситуацията, да, е такава. Това е голямата точно тема. Точно така, как? Живееме тежко, живееме трудно. Как да променим това? Промяната е единствено в много работа. И според мен всеки не, вижте, аз ще ви дам един пример от сутринта. Казвам ви го, имам жалби, че не се е чистило достатъчно много на жабките. Аз от петък съм тръгнала на проверки там. Поведение в стил... При вас ли са жалбите? Да. Тъдна, в смисъл на чисто общинско ниво, че не се е чисти покрай жабките. В петък бях на язмото. В събота бях на язмото. В неделя бях на язмото. Това са групи хора, които си чоплят слънчоглед, хвърлят си бутилки. Нали, поведение в стил, всеки ми е дължен, къде е тук общината. Общината си е свършила работата. Нали, ако няма общество и няма обществено самосъзнание, няма работа в тази посока... А къде е посока, тук контрола? Може би това питат хората. Контрола, виждаме... това проверих, актове има. Да. Актове има.
Но нали, съгласете се, че колкото пъти има акт... Абсолютно съм съгласна, нали, това въобще не го коментирам. Няма как да си смятаме, че всичко навици, се случи. За липсата на навици, да, по отношение на опазване на обществено имущество. Точно така, имаме един нов шадраван. Шадравана беше с изсипани боклуци, правя забележка. Аз лично става ми мъчно. Нали, на нещо, което е чисто, правя забележка. Крайна сметка, аз бях един вид, нали, от свирка на как, коя съм. Защо аз давам да? Да. Представете ли си което какво, е нелепо? Какъв менталитет и въобще какво отношение към живота имат тези хора, да, а в които се наричат наши съграждани? Добре, нали, ако общината назначи още примерно 20 чистачки там постоянно, извинявайте, а е, у нас да човек, метат да, или в да. Някой да метат, нали, постоянно, нали, пак ние плащаме за това. Нали, всъщност, защо? Така. Кому е нужно? И тук говоря вече за чисто общественото самосъзнание. Друга жалба за сметоизвозване имаме за контейнери, че са препълнени с... Сорителни отпадъци, може не, не сорителни отпадъци, от магазини, примерно плод и зеленчук магазин, който отива и ползва битовите контейнери. Е, нали, този магазин, той е един акт, втори акт, трети акт. Как да се обясни на този магазин? Нали, ние продължаваме да настояваме, защото трябва да го има това нещо и трябва да има ред. Но как да се обясни на този магазин, че той си има промишлен... Малко по-надалечно си има промишлено. Приложение, че има актове. Естествено. Естествено. Да, значи не е много ефективна тази работа с актове. Така че, не вижте, примерно, или пък за ромския квартал, че постоянно озвучава. Да, постоянно... видях вчера с актове, аз един проверих, диалог. Има толкова много актове, да. Там непрекъснато звучи една силна музика и всички решават. И въпреки всичко, решават, на всички актове, тук говорим чисто за обществено самосъзнание. Нали, общината, че има къде да си върши работа, къде да се намеси и какво направи, нали, затова сме всички ние. Да, въпрос е нали. Органите на реда също. Но как се намесват и по какъв начин. И до някъде пак говоря, няма как без ние самите да се обединим около това, че трябва да справим и градската среда по-добра, и начина на живот, и културния живот, и абсолютно всичко. Добре, така да завършим разговора. Да. Благодаря за участието. Моля. Благотворителният концерт е в четвъртък на 20. На събота. Събота на 23. А да, четвъртък беше приемната. Четвъртък е приемната на 23. Концерта, да кажем, че в събота от колко часа е? В събота от 6 часа на сцената на опера. 6 часа на сцената на Държавна опера Стара Загора, 9 училища. Да, с добра кауза. Участват благотворителен концерт за осигуряване на средства за млад мъж с тежко заболяване. Благодаря ви за участието. Така приключваме с днешното издание. Желаем ви приятен ден и успешна седмица.